За мен тема и не по-малко полемична. Суровоядството и що е то, има ли почва у нас? Темата за суровоядство, веганство са обикновено едни теми, които призвикват, не остават пренебрегнати в публичното и медийното пространство и призвикват крайни дебати, емоции, дори разрив между приятели и генерации, бих казала аз. И смятам, че има нужда да се говори повече за тази тема, но не дори през теории, а през личен пример. И затова поканихме на студиото ни Калян Гочев, който самият практикува суровоядство от доста време и ще ни разкаже неговия личен опит. Здравей, добре дошъл. Здравейте, Калян Гичев. Калян Гичев, извинявам се, грешката е моя. Колко време си суровояд? От няколко години се храня предимно с сурова растителна храна. Може би да обясним първо на зрителите какво означава това. И да. Може би да направим разлика между различните категории. Какво е суровоядство, какво е веганство, какво е да си вегетарианец, тъй като според мен се шири едно страхотно невежество и информационно затъмнение по темата. Може би вегетарианец всеки знае какво е. Това се смята в днешно време, че човек, който не употребява месо за храна, макар че има някои хора, които казват, че са вегетарианци, ядат риба, но повече е прието, които не употребяват нито риба, нито друго месо. След това идва веганството, което веганите не употребяват храни от животински произход, като меда е спорен в случая, дали от животински или от растителен. Аз всъщност много малко хора има, които да са се отказали от меда, които ядат растителна храна. Аз меда го смятам за хубава храна и го употребявам. След това има суровоядци, които могат да бъдат вегани, могат и да не бъдат вегани. А вегетарианци задължително ли е да бъдат? Не, могат да бъдат суровоядци, които да употребяват сурово месо, или пък сурово мляко, или пък само растителни. Т.е. суровоядците могат да бъдат всякакви вегани, вегетарианци или месоядни. Да. Как започна твоето пътешествие и изследване в тази посока? Може би някъде всичко е започнало по-отдавна, когато като малък в моето село Жеревна, там съм се докосвал до чистата природа, до хубавата храна, но след това вече като първи курс студент, даже малко преди това, спрях да употребявам месо, няколко години след това спрях да употребявам мляко и други неща. Това, разбира се, в началото човек, като направи някаква такава промяна, се чувства много зареден, много радостен. Това може би и с всяка една положителна промяна, после като свикне вече, почва да се губи тази разлика. Добре, какво те накара всъщност да спреш тези продукти? Когато аз говоря с различни хора на тема здраве и какви са моите хранене, какви са моите избори, обикновено се стига дори до жестока агресия, когато кажеш някой човек, че ти не се храниш с месо, не се храниш с животински продукти. Предполагам, че в началото това също е било прието така от твоите колеги или приятели. Въпреки това си избрала да го направиш. Защо? Каква е била мотивацията? Да, всъщност на мен беше много лесно и няма никаква драматичност. В началото вегетарианството беше странно преди 15 години, и после веганството, когато спрях млечните продукти, също беше странно, но като цяло аз го направих не за да спирам нещо, ами от повече радост към другата храна. Всъщност на мен до голяма степен ми идва отвътре и разбирам как е много трудно понякога, ако на човек не му дойде отвътре да се насилва. Всъщност аз когато ям някаква съмяло, примерно, повече готвена храна, тогава малко повече се насилвам, защото в нея го няма този вкус и аромат, който го има. Дори е така, като си взема морков и като го отхапя, той още аромата на моркова е много по-силен, отколкото като го настържа. И всъщност мен това ме сочността на храната, това ме привлича и ме е привляко от това нещо. Добре, какви други преимущества и какво друго те привлече суровоядството? Ползите за здравето има ли такива? Обикновено всяка група от хора с определени хранителни навици използва някакви... Да, казва се, това е по-здравословно. Ползи еди кое си ми носи повече здраве от другото. Ти от кога се храниш? Така си казах там от колко години. Тя казва, млад си още. Така че то всъщност реално е трудно да каже ползите, защото до една възраст, общо взето човек, каквото и да прави, се чувства добре, нали... Трудно е така да се каже. Аз мога да кажа, да, чувствам се много енергичен, много добре, ама аз и преди това се чувствах добре. В смисъл, не мога да го
изрекламирам по такъв начин, макар че нали има статистика как едните, другите, но то понякога се влиза в един такъв кръг, когато човек яде всичко, казват, о, ако спреш еди с кое месо или месото, ще чувстваш по-здрав. После казват, о, ама ако спреш млечните, също ще чувстваш по-добре. Ако спреш да се храниш? И после обаче казват, е, трябва все пак по-голямо. И понякога се завърта този кръг, то не може да се обобщи за всички хора. Аз това нещо го разбирам, защото ако на един едно му пасва повече в даден период от живота, зависи от натоварване, от всякакви други неща. Така че общо взето, така да се изписват рецепти е много, много трудно. Всеки има някаква, макар че че сме общо като хора, но в даден период, вие сами знаете, има примерно част от месеца, в който когато яде човек повече, и го изгаря и не му тежи. Има обаче времена, аз не съм ги съсичал кога са и от какво се движат, но понякога има такова нещо, когато като чувстваш, пръщи човек от сила, радва се на живота, има други, където по-му се спи, а хем е един и същи човек. Така и в живота. Добре, как се справиш с енергията, когато ядеш само сурова храна? Почти само, ти каза 90 и няколко процента. Да, 90 и няколко процента. Ами, добре се справям, вярвам, както повечето хора. Много хора, които гледат, може би, биха казали, този човек е луд, това ще даде някакви болести, някакви страхотни дефицити в твоя организъм, ще ти изпада косата, очите, зъбите и така нататък. Да. Какво би отговорил на тези хора? Тъй като аз самата съм експериментирала и всъщност благодарение на този тип годолечение или суровяство съм си помогнала много, но хората около мен не го вярваха, въпреки резултата, положителния. Да. Какво би отговорил на тези майки, които казват, че това ще даде страхотни дефицити и заболявания? Възможно е при някой да се стигне до такова, нали, добре е човек да се наблюдава. Аз съм си правил изследвания, но това човек да се изследва съдържанието на кръвта на някакво вещество не означава, че това вещество, то стига до клетките му. Изобщо много е трудно така да се направят изводи. Те ще се направят... Само извинявам се, да. Ще те прекъсвам. Тече клип с твой рецепт и какво правиш тук? Тук правя един, това вчера го заснех, един бананов крем. Той е много проста рецепта за десерт, понеже съдържа само банан, лешников тахан и брашно от рожков. Тоест това е един пример как може с прости продукти да има, да няма всички консерванти и други неща, които ги слагат, ние да си приготвяме бързо и лесно храна. Добре, с вредните вещества в плодовете и зеленчуците, как се справиш, ми кажи? Еми как се справям, както всички? Никак. Трудно, ако плода е домашен, ама той в 90 няколко процента най-вероятно не е. И така, но... На кислици знам... се слагат в оцет. Да, има, но от доктор Гайдурков знам, че той казва така на един семинар. Въпреки, че са вносни някои плодове и зеленчуци, когато пациента, защото там го подлагат на по-строг режим, когато се храни, очистителния и лечебния ефект продължава. Тоест, въпреки, че все пак в тях го има това живото, има го витамините, колкото и да са, разбира се, е по-хубаво да търсим български и по-добре гледани. Аз ще запитам един въпрос от името на Митко. Много хора, особено мъже, които спортуват активно, ще кажат и добре, аз откъде си набавя протеин? Как ще правя бицепс, трицепс? От какво? От ябълка? Какво ще им говориш на тях? Ами... Най-вероятно протеини могат да се набавят по най-различни начини, то това вече не е тайна. Те се съдържат голяма част от зеленолистни, от кълнове и така нататък. Тоест има вещества от въздуха. Това е сериозно. Тоест, до сега не сме видели някой чак толкова да е... Има хора, които се хранят вегански културисти, има хора, които се хранят... Тоест, това не е задължително. Човек може да прави, да се храни грамотно и ядейки месо, и неграмотно не ядейки месо. Тоест, това не изчерпва всичко. А ти защо не ядеш месо? Ами, в началото с брат ми го спряхме, без да знаем, малко като експеримент. Той беше почнал да ходи на айкидо. Казва, айде сега да ходим там, шаолинците не ядат. Аз викам, давай няма. И 3 месеца решихме така да не... употребяваме. Обаче то стана ни добре и някакси този период се удължи вече тук колко години, 15-16 години. Стана ти по-добре, като спря да ядеш месо. Да. И после вече дойде осъзнаването, някои морални... Макар че аз като малък съм виждал как се колят животни, нали? Не е някаква гледка, която да не познавам. Но постепенно
реших, че това е по-добре. После се заинтересувах, че има вредни вещества, че и други неща, които открих, ама то всеки човек, като търси нещо, може да открие подкрепа на това, което иска до голяма степен. Искам да кажа, че моят път беше същия с пирното на месото. Стана нещо много естествено, не е било насилие, сега не трябва да се яде, защото е модерно. Просто организмът ти, който е много умен, ти казва, нямаш нужда от това. Но аз искам да обърна внимание на друг интересен момент. Много хора и статии има по темата, че не можеш да си добавиш всичките най-нужни вещества за организма, ядейки само сурова храна. Отново, какво е твоето мнение? Ами то, но най-вероятно това не можеш да си го добавиш, ядейки всякаква храна. Защото аз вярвам, че ние като хора, ако не се свързваме с силите на природата, както вие и аз едим е така в една такава затворена среда, няма как. Каквото и да ядеме, то няма откъде да ни дойде. Ако не се свързваме с тая природа, ние не се свързваме много рядко. Веднъж седмично е пожелателно. Тоест, може би няма здрав човек, който каквото и да еде, откъснат от природата. А ние сме откъснати по много причини, нали? А ти как се свързваш с природата? Аз, когато ми ходя на планина, работя като съм на село в градината, обаче аз не се свързвам достатъчно добре, защото прекарвам часове на стол. Тоест, живата храна, пропусна да кажеш, това е, може би, силната връзка. Да, но тя не е достатъчна. Тоест, аз дори да се храня с месо или дори само с растителна храна, това не е достатъчно. Трябват още много-много неща, за да е здрав човек. И по този начин може да има липси. Липси имат множество хора. Сега, примерно, B12, нали, за него се говори доста, че веганите и суровоядците имат проблем, обаче се оказва, че и вегетарианците имат проблем, а пък се оказва, че и месоядците имат проблем, защото в днешно време месото, зеленчуците, плодовете и така нататък, може би сте ги чували тия неща, вече няма това, което са имали. Тоест, правим каквото можем, докъдето можем, нали, без насилие, в тази среда, като живеем. Може би и редно да кажем, че какъвто и начин на живот и на храна да избереш, е много важно да си грамотен. Да, да. И всъщност пак ще те върна тази тема за това как да комбинираме храната така, че да вземем максималното от това, което нашето тяло се нуждае. Да. Има правила и много хора, които започват да се лишават и изключват разни продукти, не ги знаят, изсъхват, отслабват, нямат енергия, не се чувстват добре, именно защото не са достатъчно грамотни как трябва да се комбинира храната, за да получаваме това, от което тялото напълно се нуждае. Ами, едно хубаво правило е, независимо човек какво яде, да дъвчи малко повече. Това важи за всички, защото като издъвчи по-добре храната, ще се ослюнчи по-добре, ще се храносмели по-добре, оттам ще извлечеме повече. Другото нещо е, пак зависи много човек каква храна яде, но след хранене да не пие веднага вода. Защото това нещо разрежда стомашните сокове и цялото храносмилане се компрометира. Разбира се, ако е ял много суха и солена храна, тогава може и да му е малко, но като цяло е добре да мине час-два преди, също и преди това. Тоест човек да изпие водата или течността, да мине половин един час и тогава. Това са две правила, които всеки може да приложи. Но може би също така и комбинацията между варива, житни храни. Да. Комбинациите също са много важни. Само да допълня нещо към предните две. Хубаво е мазнините да се ядат сурови. Не термично обработени. Т.е. човек като сготви манджата и после той по-ароматно да сложи. А най-добре е да не яде екстрахирани мазнини като олио и зехтини, а да яде ядките, да яде маслините, да яде орехите, да яде сусама. Комбинацията, плодовете, може би всички сме го чували да се ядат нагладно, след това да идват другите неща, защото плодовете, като отидат най-отгоре и другите, когато се храносмиват, в стомаха е топло и става ферментация горе и се случват, се затруднява. Зад нас виждаме една по-различна рецепта, понеже месоядните са доста дискриминирани в този разговор. Това е веган луканка. Ти употребяваш ли подобни заместители на месото? Аз заместители не, но когато дойде Добри, той работи в здравословен веган ресторант и приготви тази луканка, ме беше много интересно да опитам. Показахме и на други. И на какво има вкус? Тя наистина има вкус на луканка, защото опитваха и хора, които ядат месо. Това е заради подправките. Голяма част от вкусовете са заради подправките. Кюфтетата също са заради подправките. Половината луканки сега са пълни с отцветители, така че... Да. А какво има в нея, нека да кажем за нашите зрители? Виждам цвекло, слънчоглед. Слънчоглед задължителност да бъде, да умазни. Сушени домати, подправките са чубрица и чубрица, червен пипер, черен пипер,
Мисля, че в рецепта няма кимьон, но и кимьон може да се сложи. И слепващата, една от слепващите елементи е семена от чия. Може да се направи с семена от лен. Те казаха, че слагат чия, защото не е толкова остър аромата, както на леното семе. И после се получава в сайта, всеки може да я види, ги има разписани... Митко, специално ще ти купя да я пробваш. Да... Искам домашно приготвяне. Връзка. Домашно ще ти приготвя, добре. Имаме сделка. Ще чакаме обратна връзка от Митко. Последен въпрос. Кои са източните информации, които трябва да използваме, ако някой реши да, така, да влезе в това себеопознаване с нов режим на хранене? Защото има всякакви източници информации в интернет, но някои от тях са... Така, има всякакви. Това е също една от задачите на здравословното хранение. Човек да успее да се ориентира в цялото море от информация. Както това не е само за храненето, е за всичко. Да се ориентира и да има някаква последователност в развитието си. Тоест да напредва, слушайки себе си, да се изследва. В сайта, който поддържаме, в него качваме различни статии и такива неща. Били казал как се казва той? Да, сайта е здравживот.org, който го напише в Google, ще излезе. Там е много рецепти. Да, има рецепти, има съвети от различни хора, които ние смятаме, че ценна информация има за споделяне на личен опит, има за духовния път, най-различни теми. Много срам, че ни гостува, за да така развенчаваме крайността и лудостта на това да си суровоядец или веган, или вегетарианец. Благодаря ти още веднъж. Благодаря. Чакаме те отново. Благодаря. Ние ще продължим